Нали така? Приятели, заповядай. Бог да те благослови, радвам се, че си тук. Иначе знаеш какво говориш. Алелуя. Заповядайте, братя, заповядайте, колеги. Слава да бъде на Господа! Емануил! Бог е с нас. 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 Емануил! Когато ти казваш, че Господ е с теб, Божието Слово казва, кой ще бъде против нас. Господ тогава, когато е с нас, никой друг не може да бъде против нас. Затова, моля ви, в страната на Господа, изповядайте това име, Емануил. Винаги,